До края на годината се очаква положителен отговор за влизането на България и Румъния в Шенген. Това заяви председателят на Европейския парламент Роберта Мецола в интервю за кореспондентите от Европейския нюзрум, цитирано от БТА. Тя допълни, че гражданите на двете страни са готови още от 2011 година. Мецола смята, че миграцията е особено чувствителен въпрос и изглежда решенията трябва да се търсят с мнозинство, а не с единодушие. Вътрешните граници се затварят, защото политиката за охраната на външните граници не работи добре, коментира още Мецола. Председателят на Европейския парламент очаква също една трудна кампания преди вота за европейски депутати до година.